Добър вечер, казвам на евродепутатът от групата на социалистите и демократите Илияна Йотова. Здравейте. Здравейте. Каква ще е цената на този избор? Не беше ли малко прибързан и как ще се отрази върху имиджа на правителството, което има нужда от доверие, защото е едва на месец? И аз, като може би много български граждани, разбрах тази сутрин новината за назначението в ДАНС. Даже в предварителната ни оговорка с вас ние трябваше да говорим по съвсем други теми. Така е, но събитията продиктуваха дневния Така или иначе няма как да не коментираме основната новина от деня. Вижте, за мен от целият този ваш много интересен блог, който чухме и видяхме преди малко, признавам се, че с голям интерес го изгледах и всички реакции, които породи това назначение. За мен може би беше най-важна от обществена гледна точка последната новина. И това е дали действително прокуратурата, обединена с усилията на Вътрешното министерство и на ръководството на Държавната агенция за национална сигурност, действително ще свършат работата, за която хората са им дали доверие. Имаме огромен проблем с организираната престъпност в страната. Не е тайна, че 4 години България се управляваше от престъпни групировки. Това го признават не ние и не го говорим само ние, защото сме представители от бившата опозиция. Като евродепутат мога да ви кажа, че това беше становището на много от европейските ни партньори, а най-категоричното доказателство е, разбира се, факта, че България 6-та година продължава да бъде под мониторинга на Европейската комисия за несправяне с борбата с организираната престъпност, корупцията и прането на пари и проблема с съдебната реформа и така нататък, в резултат на което знаете, че за съжаление все още не сме и част от шенгенското пространство. Това е факт. След малко ще се върнем на темата за организираната престъпност, но аз се хващам за вашите думи, че вие сутринта сте разбрала, че въобще и такава точка може би ще фигурира в дневния ред. Да, не съм част от тази парламентарна група и беше изненада. Беше изненада за всички обаче, особено за редиците на БСП и за съжаление пролича някакво разделение в тях. Веднага се осланям на коментара на Ивайло Калфин, който излезе в късния следобед. Ще го цитирам дословно: с решението на правителството и на парламентарното мнозинство да изберат Пеевски начело на ДАНС, те бързо изчерпват крехкия кредит на доверие на обществото към себе си. Вижте, всеки има право на мнение в тази ситуация. Аз не съм се чула нито с Калфин, защото ние вчера се разделихме след сесията в Страсбург. Ние кредит на доверие сме дали на това правителство и най-вече на министър-председателя Орешарски. Знаете, неговата кандидатура беше обявена далеч преди изборите, още по време на предизборната кампания. Дори ако се спрем чисто формално на промените, които последната седмица бяха направени в закона за ДАНС, преместването на ГДБОП в ДАНС, правомощията и отговорностите, които тази служба ще поеме и кой ще наблюдава пряко нейната дейност, още повече засилиха отговорността на министър-председателя. До сега за ДАНС поглед върху нейната дейност имаше основно вътрешния министър. Спомняте си, че когато ГЕРБ дойде на власт, те изтеглиха доста от правомощията на тази агенция и ги сложиха в МВР, в което се превърна в, за съжаление, не вътрешно министерство, което опазва интересите на хората, а инструмент за политически натиск. Затова сега искам да си продължа мисълта, че когато министър-председателя вече по новия закон отговаря пряко за дейността на ДАНС, неговата отговорност е огромна. Нека да оставим Орешарски да покаже защо се е спрял на Делян Пеевски. Аз не съм от хората, които с лека ръка казвам този става или този не става. Признавам си, учудена бях, не очаквах точно това назначение. Още повече господин Пеевски отдавна е в друг профил, или като народен представител, или като човек, който се занимава с медии. Искам да чуя по-сериозни анализи и аргументи на господин Орешарски, не просто краткото му появяване по медиите. Това ще стане в събота. Може би казвам една новина и пред вас, когато ще има заседание в 4 часа след обяд с нашите областни председатели, в които ще поискаме и по-точен анализ с аргументите, които са довели до това решение. Знае единствено нещо обаче, че Европа до този момент не е доволна от резултатите с организираната престъпност, че сега още повече ще следи под лупа това, за което сме все още под мониторинг, и ако няма бързи резултати, ако няма никакво движение в тази посока, значи действително сме се провалили. Сега имам един куп въпроси, но времето ни е много малко. Първо искам да ви попитам как целият този развой на събитията с избора на Делян Пеевски се тълкува в Брюксел и съответно в Страсбург. Сигурна съм, че сте чули някакви коментари. Ще се отрази ли
по някакъв начин на плановете ни за членство в Шенген, а дори на членството ни в Европейския съюз. Веднага ви цитирам коментара на политолога Иван Кръстев, който каза, че изборът на Пеевски има смисъл, ако сме решили да излизаме от Европейския съюз. Вижте, всеки има право да казва каквито и да било коментари, само че има една определена група от хора, в които, и те са основно дежурните коментатори, в които аз дълбоко не вярвам. Не вярвам в искреността на техните коментари. Не вярвам, че те така мислят, а не са подвластни на определени икономически интереси. Няма да отварям повече вратата нарочно, защото ако ме поканите с господин Кръстев, сигурно ще мога да бъда и по-конкретна. Не е порядъчно да се говори зад гърба на когото и да било. Европа се интересува и, между другото, днес много така внимателно погледнах и вашия репортаж от пресконференцията на Марк Грей. Според мен беше изрязан един много показателен пасаж от неговото изявление, защото аз го видях в момента, в който той излезе. Даже гледах част от пресконференцията онлайн, в който той каза, че Европа не се намесва кадрово. Имаше и второ изречение, че Европа не е доволна от последните години от справянето с организираната престъпност. Не знае, може би случайно е пропуснато от вашите редактори. За Европа е важно какви резултати ще покажем в борбата с организираната престъпност и най-вече корупцията по високите етажи на властта. В ръцете на ДАНС, на прокуратурата, на МВР. Знаете, че господин Йовчев ще бъде вице-премиер в това правителство и ще наблюдава ресорите по сигурност. От тях зависи какви резултати ще покажем. Много малко е времето. Европа трябва да ни каже какво мисли за нас в следващия си мониторингов доклад, който е в края на тази календарна година. Какво според вас ще пише в този доклад? И тук е времето да засегнем и темата, за която ви поканих. През тази седмица Европейският парламент разисква много интересния, бих казала, доклад на евродепутата Салваторе Яколино от дясноцентристската Европейска народна партия. Между другото, в този доклад се казва, че в Европейския съюз съществува 3600 престъпни организации. Да, много цифри има в този доклад. Предполагам, че прочели и за процентите за контрабанда. Между другото, това е доклада на новосформираната, говоря, последната комисия, която беше сформирана в Европейския съюз. Тя вече има история около година и половина. Така наречената комисия антимафия, за чието заместник-председател аз бях избрана преди няколко месеца и пряко участвам в работата по изготвянето на този доклад. И за мен беше изключително неприятно през тази година и половина да чувам непрекъснато името на собствената си страна, цитирана за организирана престъпност, трафик на наркотици, на хора, на проституция. Така че оценките на Европа са много ясни по отношение на това доколко и как сме се справили с организираната престъпност. Има и други интересни данни за това, например, какви са мащабите от контрабандата и как се ощетява Европейския съюз. Има много интересни предложения. Едно от тях е, може би, една много революционна стъпка се прави с този доклад. Препотвърждава се намерението и аз очаквам съвсем скоро Европейската комисия да излезе с конкретно предложение за главен прокурор на Европейския съюз, който да има съответните връзки с главните прокурори на държавите членки, да могат да се правят общи разследвания на европейско ниво, защото ясно е, че престъпността отдавна вече не е проблем на една единствена страна или на отделните държави членки, тя е в повечето случаи транснационална. И той ще има много повече правомощи, ще се улеснява и разследването, и има проект за уеднаквяване на наказателните норми. Така че всичко тук нататък предстои, както между другото и още едно интересно предложение, което признавам си предизвика доста дискусии, но в крайна сметка беше прието. Създаването на така наречените списъци на бели и черни фирми. Тези фирми, които по някакъв начин са злоупотребили или има дори съмнение за това, че са злоупотребили с европейски средства, да влизат в един наказателен списък, от който след това да не могат да получават обществени поръчки, свързани с еврофондове в нито една държава членка. Предлагам това да е темата на следващия ни разговор. Благодаря ви за това участие.